40 метра. Нещо тук някъде да знаеш. Няма, реката трябва. Дали направо да минем? Надясно дава ти нещо. Да, вдясно е. Къде там колите заминават сигурно там? Няма и наляво. Тя е доста висока църквата и е покрай реката, така че виж и там има катедрала. След това продължете наляво. Еми тя трябва да е малко след моста. 880 метра е гъба. Наляво. Да, моста е разкосан. Да, малко след моста я дават на картата. Ох, ти видяха на след Николата. Ето го, това е хотела, не е болите обучен. Айде, сядайте. Не, е тук вече трябва да е. На 670 метра бе. Не у нас там. Да, сигурно е то. Това е делосай, трябва да направя улицата. Няма друга да е. И тя нашата е това. Ето я катедралата, тя си дяща. Българското посолство. Рекламират на Силбър. И тръгвате, не се притеснявайте, аз си правя като филмчето.